Ритуалното изкуство е художествено направление, водещо началото си от 2012 година. То се развива с основен център арт-резиденция Старото училище в България. Идеята за неговото създаване възниква в резултат на продължително търсене на модерна и концептуална визия за изкуството, която същевременно да събере в себе си принципите на ритуалите и древните знания. Зимна изложба в галерия Нюанс. Зимна изложба, която ни връща към лятото на миналата година и към шестата поред резиденция, в която сте участвали и вие. Ами нека да започнем тогава, от лятото, което е зад гърба ни, и от тази резиденция, която всъщност имала шесто свое издание, разбрах. Темата е ритуално изкуство, време и пространство. Ние всяка година до сега сме имали предварително разработена и зададена тема. Като темата има една идея, една концепция. Тоест ние не избираме теми просто е така, за да съществува тема. От рода на нещо е кафяво или нещо е бяло, или всички се нуждаем от любов, или, което е вярно. Също има бяло и синьо. И също всички се нуждаем от любов. Също всички се нуждаваме от любов. Всяка година имаме тема и темата има определено послание. Това е една философия, една идея, една концепция. Артистите да използват тая идея, за да направят своите творби. След това тая творби влизат в една изложба и посредством изложбата предаваме тая идея и тая концепция на зрителите, на наблюдателя, на публиката. Като в нашите изложби всъщност публиката има голямо значение. Това как тя ще интерпретира изложбата зависи какво въздействие ще има изложбата върху света и по какъв начин тя ще го промени. Всички тези артисти интерпретираха по свой начин темата. Може би за зрителите ще е интересно да знаят какво представляват арт-резиденциите, защото ние работим именно на принципа на арт-резиденции. Вече 6 години, както казахте, събираме артисти от целия свят, даваме им възможност да комуникират с местните хора, да научат повече за българските митове, фолклор, обичаи, легенди. Също така предаваме им мистичната енергия на нашата земя. И в крайна сметка те успяват да създадат своите произведения, именно вдъхновени от едно ново място. Арт-резиденции съществуват навсякъде по света. Може би в последните 10 години се развиха повече. И артистите имат нужда от това да променят мястото, в което обичайно живеят, обичайно творят, за да могат да генерират нови идеи и така да вървят напред. Основата на нашите теми винаги е българското. Българските обичаи, българските ритуали, българските вярвания, българската история. Тази година, т.е. миналата година, 2015, темата беше ритуално изкуство, време и пространство. Ние бяхме подготвили едни писмени материали преди това, в които бяхме представили схващането за време и пространство в българските обичаи. Когато един български маг преди време е искал да направи една магия, той е избирал подходящото време и подходящото пространство. Защо? Защото ако липсва подходящо време и подходящо пространство, това не би било магия, а просто едно илюзорно действие, просто едно нищо. Освен това, направихме паралел между схващанията за време и пространство, така както те се разбират в модерната физика. Дадохме на артистите време и пространство в обичаите и ритуалите и време и пространство в модерната физика и ги накарахме те да правят ритуално изкуство. Какво е ритуалното изкуство? Това е една форма на правене на изкуство, която ние развиваме от 2013 година. Идеята на която е, че артиста е един модерен маг. Той използва ритуални действия и ритуални техники, за да създаде една творба. И тази творба е насочена към постигане на ясна, обществено значима цел. През 2015 година артистите трябваше да подберат подходящото време и подходящото пространство, като осъзнаят какво представлява времето и какво е пространството и каква е силата на времето и на пространството и да създадат една ритуална творба. Като тая творба не трябва да бъде просто запълване на един бял лист или убиване на време, а трябва да бъде насочена към ясна, обществено значима цел.
Сега ще ви помоля да направим нещо трудно за вас, сигурен съм. Богата е изложбата, но тъй като не можем да разгледаме много подробно всичко, което е показано тук, оставям на вас да ни заведете до места, които не бива да се пропускат, макар че и това също е едно предложение глобка. И все пак, нека да отидем там. Изложбата не може да бъде разгледана като прост елементарен сбор на 13 творби на 13 автора. Тя е един механизъм, едно човешко тяло. И всяка творба, всеки един елемент е определен орган от това тяло. Но тя функционира като едно цяло и трябва да бъде разглеждана като едно цяло. Въпреки това, зрителя може да има избора, така както един лекар си избира какво иска да изучава в човешкото тяло. Имаме специалист по сърцето, специалист по черния дроб. По същия начин определена публика може да си избере определена картина и да поручва нея. Изложбата е разнообразна и в нея има всичко. Има перформанси, които въздействат върху личността. Има нова религия. Има околна среда и отношението на човека с природата. Има политика. Може би интересно ще бъде да ви представим тук данни и сведения за това как се проведе една истинска сватба. Това са доказателства за сватба, което проведе перформанс артиста ни от Китай, Съния Ницян. Тя е учила в Съединените щати и за краткото време, което имаше, дойде в България, собственоръчно си уши тази рокля, купи си обувки от Павликенския пазар, това е най-близкия град до Горна Ливница. Също така направи си бул, виждате има клончета, букет от налични материали в училището. И създаде предпоставки за това да бъде организирана една истинска сватба. Направи покани цялото село, между другото. Всички хора присъстваха в полушинството от хората в селото и много се забавляваха. Но това, което в действителност тя направи, беше един перформанс, който задава много въпроси. Вместо свещен съюз между мъж и жена, тя ожени две времена, миналото и бъдещето. Като в тази един вид сатира тя искаше да зададе въпроси, върху които ние да продължаваме да мислим. И това са дали ако в настоящия момент съберем миналото и бъдещето, ще родим наистина момента сега. В тази част на галерия Нюанс, така наречения подиум от нас, има 4 автори, събрани може би не случайно. Двама от авторите са направили едни от най-провокативните творби в изложбата, тези, които може би въздействат на пръв поглед директно. Това са Дамян Бумбалов с кукери на бъдещето и Лира с ритуалната инсталация Новите политици врати на времето. Тук при тях се намира и работата на Пламен Петров и децата. Ние всяка година имаме детска школа в Горна Липница и даваме възможност на местните деца, през 2015 те бяха над 20, да работят с международни световни артисти и съответно също да дадат своя интерпретация на темата. Работата ни с децата е много важна, тъй като ние вярваме, че ако няма на кого да предадеш една идея, в случая на нашите идеи, те са обречени на забвение. И децата имат съществено значение и участие в резиденцията. Ще се върна отново върху творбата на Дамян Бумбалов. Това са серия от 3 картини, които се наричат Кукери от бъдещето. Дамян всъщност работи върху темата и идеята, че обществото винаги ще бъде този регулатор, който ще се опитва да прогони злото, да върне баланса и доброто в света. Точно това върши ритуала кукери в момента. Хората се обличат в страшни костюми, танцуват танци, за да изчистят едно конкретно място и да изгонят злото от него. Дамян разсъждава и казва, в бъдеще хората няма да е нужно да се обличат с костюми наподобяващи дяволи, а ще използват костюми, които ще напомнят нарицателни фигури от съвремието. И това са фигурите на съвременен политик, фигурата на терорист-ислямист и фигурата на войник. Хората ще обличат в бъдеще тези костюми и с тях ще плашат злото. Подобна идея и тема, но разгледана от другата страна, Дамян разгледва обществото, а Лира разглеждат лидерите.
новите лидери и новите политици, защото те смятат, че обществото е всъщност това, което провокира създаването на лидерите. Лидерите пресъздават очакванията и търсените на обществото. Или казвам с други думи, каквито са изискванията на обществото, такива са лидерите. Какво направиха Лира? Лира направиха в продължение на една година ритуални действия, с които искаха и целяха да разградят съществуващата в момента меркантилна политическа система. Искаха и извършиха действия, насочени към това да унищожат съществуващите в момента политици-фокусници, за да създадат политици-магьосници. Такива, които имат силата наистина да променят нещата, а не да имат силата да правят илюзия или един фокус, за да могат да заблудят зрителите, в случая народа, че всъщност нещо се случва, а да не се случва нищо. Това е разликата между фокусник и магьосник. Инсталацията на Лира иска да отвори вратите, през които ще влязат един нов тип лидери, един нов тип политици, или това са така наречените политици творци, хора, които правят всичко с любов, водени са от идеята на Твореца, имат качествата да бъдат следвани и наистина могат да променят света. Това ще бъдат лидери и политици, така наречени хора, които ще имат възможността да имат фен-клубове. Защото ако се замислите в момента, няма политик, който младите да искат да следват и да носят на значката си по същия начин, по който носят една поп-звезда, един артист, една рок-звезда. Друг интересен артист, който беше част от арт-резиденцията и който се вдъхнови от местен български обичай, кукерският обичай, е Хана Ишишин от Полша. Резиденцията ни има фестивален характер и освен това, че събираме артисти, ние подготвяме различни събития, които да представим пред цялото село, концерти, кинопрожекции. Тази година бяхме поканили кукери от Бургаско, които представиха автентичен български ритуал, кукерският ритуал. Те дойдоха, това беше една голяма група мъже, деца и жени, с тежки звънци в най-горещия, може би, ден от лятото, на 30 няколко градуса, облякоха костюмите, забавляха цялото село и Хана много се впечатли от цялото това нещо и от нашите традиции. Затова тя направи тази серия от портрети на деца без лица. Лицата са заменени с тези маски. Те са като сънувани, като измислени, но въплъщават именно тази част от българския фолклор.